Жителите на Омуртаг блокираха главния път София-Варна в знак на протест. Причината за недоволството им е проблемите с водоснабдяването в района. В четвъртък беше удължено частичното бедствено положение в града заради продължаващото безводие. Кметицата сега всяко Божи лято прави някакви ремонти, защото Европа отпуска помощи за всяка община в всяка държава. Какви са ти работи? Кмет имате, какво кмет имате? Да краде! Браво! Браво!